Днес неделно ще правим декорацията, търсим дърво в момента. Само да ви покажа една много икономична камина, която топли. Огъня гори вътре в пещта. Днес ще подгреем пещта и ще опитаме да изпечем нещо, ако имаме време. Да иде, че 5 часа трябва да си ходим. И от снощи вътре в горивната камера имало сигурно около 10 кофи вода. Снощи погоря малко, не вярвам да е излезнала. Но вътре се стопли. Камината е много икономична, защото пещта е като една малка печка, гори умерено, има и клапа, с която се контролира огъня. 5 часа ще издавам и няма да имам време да ви покажа, но след това клиентите ще ми пратят видеа и ще споделят с пожелания за хубава неделя.